Искате ли да получавате по-голяма заплата в Холандия и Белгия? Първата стъпка е да преминете курс и изпит за VC8 сертификат. Преведено от холандски, VC8 е изпит по безопасни условия на труд и правилно поведение на работното място. Всички по-високо платени професии в Холандия и Белгия изискват VC8 сертификат. Този документ е задължителен за професии като електротехници, монтажници на соларни панели, строителни работници, шофьори на камион и при индустриално почистване. Може да изкарвате от 1000 до 2000 евро повече всеки месец, ако изберете някоя от споменатите професии. Има два вида VC8 сертификати. Най-често срещан е базовия, който се изисква ако сте работник. Ако сте ръководител на група или мениджър се изисква пълен сертификат. VC8 курса се състои от 12 точки, като най-важните са задълженията на работника, как се процедира по време на трудова злополука и безопасно поведение на трудовото място. Официалният изпит се провежда в Холандия или Белгия и трябва да се явите лично в съответния лицензиран изпитен център. Изпита отнема 1 час, а подготовката за изпита е от 1 до 3 дни. Подготовката може и да е онлайн курс или самостоятелно да научите правилника вкъщи. Много е важно да ползвате най-новите учебни материали, защото изпита и въпросите се променят всяка година. VC8 сертификата е валиден за 10 години. BP Services Europe провежда курсове всяка седмица и предлагаме курса на 27 езика. Много полезно се взима изпита за VC8, когато е народният ви език, и така спестявате много време и пари от повторен изпит и такса. В момента имаме промоция на най-новият учебник за подготовка за VC8, сега може да бъде ваш на половин цена. Само срещу 35 евро може да стартирате своята подготовка за VC8 изпит сега. Може да четете учебника вкъщи или на път към работното място. Не се колебайте и не изпускайте тази невероятна възможност да промените живота си, като си осигурите по-висок доход, единствено чрез преминаването на един елементарен изпит за безопасни условия на труд. Също така никога не знаете кога ще получите предложение за високоплатена работа, за която ще ви трябва VC8 сертификат. Заявете своя учебник по VC8 сега, направи стъпка към твоята висока заплата. Заявете вашия учебник на български език. Само сега позвънете или пишете на 06103657717 или ако е извън Холандия плюс 31610365717. Започни промяната в своя месечен доход сега, не губете време, учебниците на тази цена са в ограничен брой.